България. Кои ще са отборите? Общо взето. За втори път! За втори път! Съдбата успява! Лудогорец успява! Довиждане! След малко да. Един румънец успя! Да, успя! Общо взето. Заслужаваше това! Кот се пласира напред! Лудогорец заслужаваше това! Шампионска лига в България! Довиждане! След малко да. Един румънец победи румънския шампион! България ще има отбор в Шампионска лига! Съдбата бе на страната на Лудогорец! Лудогорец заслужаваше това! Лудогорец успява! Няма такава емоция!